Това е бизнес дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Още веднъж добър ден и нашите радиослушатели на 105.6 на честотите на град София, Радио Европа, новините сега. Продължаваме следващата тема, гостувани Георги Вулджев, който е главен редактор на екип. Здравей и добре дошъл. Здравей. Поглед към финансово-икономически теми, най-вече във връзка с бюджет 2019, който е на етап вече обсъждане в Народно събрание, което, разбира се, отваря отвори дори преди няколко седмици дебата и сред експерти, сред анализатори, хора, които така виждат част от тях позитиви в това, което се случва, част от тях виждат позитивни пътечки, по които се върви, но все пак не е достатъчно това, което е направено като реформи. Други анализатори пък казват, че всичко, което се предлага, или поне голяма част от нещата, които се предлагат, са в по-скоро негативна посока. Как анализираме ситуацията, какъв ще бъде бюджет 2019, ако бъде прият в този му вид, който го имаме в момента? Ами, аз от анализаторите по-скоро спадам към последната група, която смята, че като цяло бюджетът е по-скоро негативен. Продължава се една отрицателна тенденция, която се установи през последните няколко години, всяка година да виждаме се по-голямо увеличение на разходите, чрез усвояване на по-високите данъчни приходи и в допълнение към това все повече се вдигат данъците, основно данъците върху труда, измерени в осигурителната тежест. И това е лоша тенденция, защото в момента правителството може да си позволи да прави обратното, може да си позволи така повече да стимулира бизнеса, да стимулира икономиката, когато, като сваля данъци, също така и понеже има толкова големи излишъци, може да заделя повече фискални буфери в случай на криза. Все неща, които по-скоро е по-разумно да се правят в момента, това е фискално разумният подход, но правителството решава вместо това да подхранва интересите и лобирането на определени обществени групи. Политически въпрос ли е това или по-скоро стъпваме на някаква икономическа логика, която е извадена от експертите от Министерството на финансите и която ни води към факта, че е по-добре да изглежда в този нов вид бюджет? Ами, този бюджет изглежда изцяло политически, особено в някои аспекти. Ако, например, видим погледнем, например, увеличението в капиталовите трансфери към общините за следващата година с близо 500 милиона лева, това изглежда като един вид някаква предизборна мярка, защото до година има местни избори, може би, но и това е извънредно покачване. От правителството не са заявили дали оцената так толкова по-висока ще се трансферите всяка една година. И в други социални сфери, например социалните плащания, там също се увеличават до сериозна степен разходите, конкретно по линия на инвалидните пенсии и помощи, изглежда под натиска на многото протести, които вече половин година се случват. И отпреди това още имаше, нали, обещания за по-високи заплати в бюджетния сектор, които се изпълняват. Така че правителството като цяло по-скоро, понеже сега има парите, си го позволи, когато има политически натиск от дадена обществена група, тя успокоява така нажежената обстановка, като просто ето ви повече пари, нали, не протестирайте. Но казваш, все пак има повече пари по една или друга причина, най-вече поради факта, че и глобалната, пък и в случая и българската икономика върви относително позитивно в последните години. Това естествено води до по-голяма събираемост. Не е ли пък и сега момент да, така да се каже, тези групи, които години наред не им е давано, пък сега да им се даде, образно казано? Ами то не е, за много тези групи проблема не е, че не е давано, ами че по-скоро разходите има много злоупотреби с тях и не отиват по предназначение. Ако вземем за пример конкретно протеста на майките с децата с увреждания, там големият проблем е, че в системата има твърде много дупки, тя има нужда от реформа, трябва да се промени начина, по който се първо се определя степента на инвалидност, след това начина, по който съответно се разпределят самите помощи. Това не е направено и затова в момента има много злоупотреби, хора, които на практика не би трябвало да получават помощи или не толкова високи. И това са много течове в системата. Именно, абсолютно. И то и затова не стигат по предназначение парите към хората, които наистина имат нужда от тях, като въпросите деца. И то сега, че това, че им се увеличават разходите като цяло в тази бюджетна сфера, не гарантира, че се увеличат конкретно парите за тия деца и с степента, с която се очаква.
Затова е по-важно да се направи реформата, оптимизацията, да се закърпат тези дупки. Това само по себе си ще докара повече пари към нуждаещите си и след това вече тогава може да се мисли, ако има нужда от допълнително. Но първо трябва да се оптимизират разходите. Това се отнася и за други сфери, като образование. Кой сектор можем да кажем, че е първият, който можем да изберем като такъв нуждаещ се от реформа в настоящия момент? Или можем ли всъщност само един да отличиме? Понеже това е най-наболялия казус, инвалидните пенсии, помощите са много подходящ такъв сектор, там от дълги години има нужда от оптимизация, пенсионната система е още по-голяма тема, там има нужда от цялостна реформа и там би било още по-сложно, там трябва да се мисли още по-дългосрочно. Това е първият сектор. Разбира се, образованието, защото там се вдигат заплати, обаче това не се прави също някакви конкретни обещания за покачване на качество, наливат се повече пари, но не малко, не без ясен план как това ще доведе до по-добро качество на образованието и това трябва да се промени. Тези два сектора, понеже те са фокуса на настоящия бюджет, нали може да се почне с тях. Тоест, пари има, но не се изразходват както трябва. Може би така трябва пари има и без да се вдигат всяка година разходите. А това вдигане на текущите разходи е опасно в дългосрочен план, защото ние сега можем си го позволим, защото има рекордни данъчни приходи. Обаче, когато се обърне икономическия цикъл и когато което неминуемо се случва в някакъв. Да, когато тези приходи се свият, тогава изведнъж може да се окаже, че правителството няма парите за да си покрие текущите разходи и дефицита ще набъбне страшно много. И трябва да се мисли в перспектива за този риск, който става все по-голям с всяка година и с всяко следващо увеличение на тези разходи. Ако анализираме конкретни промени, които сега се предлагат, като да кажем минималната работна заплата, която се качва за по един път. Това е нещо, което в интерес на истината беше планирано и не е някаква, кой знае каква изненада, но голямата новина, така да се каже, беше покачването на максималния осигурителен доход, който скача така, за голяма част от нашите зрители и слушатели, може би не звучи много колосално, но се покачва с 400 лева от 2600 на 3000, но пък същевременно това може да има изключително негативен ефект върху бизнеса, казват някои експерти. Така ли е? Да, то може да не звучи голямо, но ако се направи сметка примерно за едно малко предприятие, което не има под 50 човека, ако са примерно 49 човека, повишението в разходите за цялата година само за такива осигуровки ще е с над 30 000 лева, което за някои древни предприятия има цялата печалба. И тук става въпрос за предприятия именно в секторите, които са така най-продуктивни, най-високо платени, с най-висока добавена стойност и които съответно допринасят най-много за растежа на икономиката. IT, добивната промишленост. Именно, да. И когато те се облагат с още по-висока тежест, това може сериозно да навреди на икономическия растеж като цяло. Затова в този контекст, защото правителството е заложило, че очаква леко по-висок растеж в следващата година, то очаква от една страна, обаче от друга страна прави обратното и реално го дестимулира. И какво е решението, специално по отношение на максималния осигурителен праг, какво е решението? Замразяваме го за някакъв много дълъг период от време и да кажем, има планиране след примерно 5 години, го правим еди колко си и това се знае от сега или... Каква е стъпката? Да, в тази тема не можем да говорим без да засегнем проблемите в пенсионната система, защото в крайна сметка за това има нужда от повишаване на всяка година на осигуровки, на прагове, минимални или максимални ще са, защото просто системата няма пари. Има огромен дефицит, който в дългосрочен план става все по-голям. Сега се успокоява малко, но той се успокоява в период на рекордна данъчна събирателност и постоянно вдигане на осигуровки през последните няколко години. И това само го е спряло да расте, не го е намалил. Така че за бъдеще той сигурно ще продължава да расте и това е функция, това е поради комбинация от фактори. Първо структурата му, понеже е разходопокривна и понеже настоящите работещи плащат за настоящите пенсионери. В контекста на нашата демографска тенденция, в която се намираме към все по-застаряващо население, винаги ще има все по-малко пари в системата и трябва постоянно да се вдига осигурителна тежест. Проблема е, че в дългосрочен план това е абсолютно няма как да нещо, се поддържа. Нещо, което наблюдаваме почти в цяла Европа, между другото. Да, е това такава е проблема тенденцията. В цяла Европа и затова трябва да се мине и трябва да се мисли да се премине към система. Ние от екипа сме правили предложения, да. Затова сме писали анализи. Да се премине към от настоящия модел. Нашето предложение да се приватизира системата, да се мине към напълно
капитал покривен модел на пенсионно осигуряване. Което изобщо няма който... да изисква минимални и максимални, то при това положение вероятно няма да има такива правила изобщо. Да, защото трябва да се преминем към система, в която всеки осигуряващ се има своя собствена индивидуална партида и това колко му е пенсията, зависи изцяло това той колко е внасял през годините. Това, разбира се, няма как да стане от днес за утре. Това изисква... Да. Но големия проблем е, че в момента има много злоупотреби и много хора... Ти като работещ човек имаш стимул да се осигуряваш на минималното, на минималната работна заплата и на практика си укриеш ранния доход, защото има минимална пенсия, която винаги, ако се осигуряваш на минималната работна заплата, винаги ще получаваш повече, отколкото си внесъл през годините. Така че, докато ако си на висок доход, понеже има таван на пенсиите пък, е обратното, имаш, нямаш стимул да си внасяш. Ти никога няма да получиш толкова, колкото реално си внасяш. Да, никога няма да получиш толкова, колкото реално си внасяш и от двете страни имаш стимул всъщност да укриваш реалния си доход. Много хора да не внасяш колкото си имаш. Фирми, ЕООД-та и по този начин това в интересна истината в настоящата система е икономически рационалния избор просто за всеки един работещ човек. Нали, не мога ги виним, проблема е в самата система, тя трябва да се промени. Ако погледнем извън тази тема, конкретно за бюджет 2019, ти на няколко пъти намекна за икономиката, икономическия цикъл, който в момента така сме в положителна тенденция, но все пак това нещо може да се обърне. Като цяло твой сантимент за икономическата ситуация, в каква посока вървим и това въпрос на обръщане на икономическия цикъл, кога евентуално би могло да се случи и можем ли да прогнозираме? Според мен, особено защото се касае Европа, пикът вече мина. Конкретно за еврозоната беше най-вероятно в миналата година, второто полугодие на миналата година, пика на икономически растеж. В началото на тази година, първото ти месече, имаше забавене. Сега пак италианската икономика, това беше голямата новина от последните няколко седмици, че отчита се много сериозно забавяне през третото тримесечие, което се отрази на цялостния растеж на Европа. Така че занапред аз очаквам по-скоро да се забави икономически растеж и в България, защото ние сме основно свързани с Европа. И това са очакванията, впрочем, и на други институции, и МВФ, и Европейската комисия, в последните си прогнози, те смятат, че растежа в България ще се забави. Дължиме го основно на външни фактори, предполагам. Да, но не... Да, защото сме все пак се влияем страшно много да. От европейската икономика. Също така, разбира се, обаче го има и факта, че, както споменах, някои от политиките на правителството, като, например, това с повишаването на максималния осигурителен доход, със сигурност не допринасят за по-висок растеж, ми правят точно обратното, което е допълнителен проблем. Така че по-скоро аз чакам да видим забавяне на растежа до година. Кризата дали ще дойде, кога точно ще дойде, и това никой икономист никога не го прогнозира акуратно, но със сигурност е в близките 2-3 години най-вероятно. Това забавяне на растежа, можем ли да кажем, че в известен смисъл, изобщо за всичките икономики в рамките на Европа, в известен смисъл е здравословно? Можем ли да използваме този термин, коментирайки сегашната ситуация? Ами, то зависи в ерата на паричната политика, в която съм в момента, е много трудно да се каже кое е здравословното ниво защото на растеж. Защото често го използват именно централните банкери, здравословна инфлация, да, здравословен забавяне и такива неща. Този епитет твърде много се злоупотребява с него, когато се говори от страна банкери и на финансисти. Дали е здравословно или не, трудно да се каже. Със сигурност не е нещо неочаквано, особено това, че Европейската централна банка вече започва да си осуетява паричните стимули. До година, след една година горе-долу, се очаква вече да вдигне лихвите. Като според мен дори се е забавила с тези свои действия и най-вероятно, когато дойде следващата криза, няма да има толкова капацитет да стимулира икономиката по същия начин. Забавянето дали... Да, здравословно е смисъл на това, че досегашния растеж беше изцяло напомпан с изкуствено напечатан паричен ресурс. От тази гледна точка да, до много на степен здравословно, но не е нещо, което ще доведе до само по себе си някакво подобрение. По отношение на инфлацията, защото години наред се чакаше и в България. В България имахме дефлация известен период от време. Сега вече по-скоро вървим към обратната посока. Инфлацията, според немалка част от експертите, може да отиде към 4% към финала на годината.
което вече така навява до едни въпроси. Имаме инфлация 4%, имаме ориентировъчно 4% ръст на БВП. Това нещо може и в дългосрочен план да се окаже един голям проблем и за нашата икономика, пък и като цяло изобщо за Европа. Там не са темповете чак толкова високи, но пак не е малко. Над 2% е почти навсякъде инфлацията в Европа. Да, в нашия случай трудно се окаже проблем, защото ние не сме като Турция. Ние нито имаме някакъв диктатор, който има своите неортодоксални виждания за паричната политика, нито нашата Централна банка има автономията по някакъв начин да повлияе на ценовото равнище в икономиката, независимо от Европейската Централна банка, която, както споменах, в момента си обръща паричната политика, така че занапред, отвъд тази година и отивайки към следващата, вече цените би трябвало през нивото на инфлация през 2019 със сигурност да не се забързва, а по всяка вероятност да започне върви надолу с оглед на промените на паричната политика, така че някакъв по-дългосрочен риск няма. Най-вероятно в момента се намираме в този период, в който инфлацията ще е най-висока и след това от година ще започне да се забавя. Доколкото разбирам, горе-долу очакваме сходна година като тази, която сега наблюдавахме. Икономически, може би с една идея по-песимистичен прочит. Най-вероятно да. Добре, благодаря много, гостуване Георги Вълчев, главен редактор на екип. Сега следва кратка пауза новини и се връщаме отново в следващата част на предаването.